Днес е ден на национален траур в памет на жертвите загинали при пожара, възникнал в дом за възрастни хора в село Рояк и на жертвите загинали в тежката автобусна катастрофа на автомагистрала Струма. В памет на загиналите националните флагове на всички държавни институции бяха свалени наполовина. Денят за национален траур бе обявен с решение на Министерския съвет от вчера. Последният път, когато България е била в траур, е на 27 август 2018 година в памет на 20 загинали в тежката катастрофа с автобус край Своге на 25 август.